Така. Сега, не, между другото да кажем на хората истината. Да. Тук сме без подготовка и допреди... Обаче още по-екстремното е, че той докато готви, аз ще му задавам и въпроси, на които трябва да отговаря Да, докато готви. преди 10 минути даже нямах представа защо съм тук. Сега, ще разделиш белтъка от Нищо няма жълтъка. вътре, сега ще видите какво ще има Така. вътре. Сега, обяснявам ти. Какво Ще да разделиш белтъка от жълтъка, Да. но когато разделиш белтъка от жълтъка, жълтъците Да. трябва да са в тази купа, белтъците в тази. Тоест, Тук е жълтото, тук е бялото. Тук е жълтото, тук е бялото. Бяло, жълто-бяло. Или обратното. Виж сега, там и да падне черупка и да Малка падне ми е- малко жълтък не е проблем. Малка ми е- Важното е при жълтъка да нямаш белтък. Малка ми е черупката за жълтъка, разбираш ли ме? Сега има проблем. Малко ми е черупката за белтъка. Ще се справиш. Не знам. Леле. Мали, скъсах го. Добре, изсипи го в другата купа. Изсипвам го, ама Да. ще има белтък. Няма да има белтък. Мали. Така. Аз ви казах, че си дам какво правя. И разделяте много внимателно, така че жълтъка да остане в страхотна консистенция в другата черупка и почвате да прехвърляте много плавно и бързо. Ето така като мене. Така. Няколко пъти, докато не остане само жълтъка вътре. Приближи, колега. Приближи. Така. Приближи. Ти казвам. Ето. Нищо не се вижда. Майната ми. И след това отивате на следващото яйце. Продължаваме. От нея слагаш вътре 150 грама. Това колко е? Опа. Така. Включваш миксерчето на едно и разбиваш жълтъка до бял, пухкав крем. Виждате как се оформя еднородна смес. След малко ще печем на 120 градуса за 4 часа. Пригответе се свободно Нищо не време. печем! Ако сте се разбрали с приятели или с жена ви да излизате на вечеря, кажете, че сте на стрим и няма да може. Как ще се справи с миването на бисквити? Блендер не е добре работа. Сега, по принцип казах ви на 3 пъти, защото на 3 пъти ще е по-лесно да ги смелите. Не е вярно, на 2 пъти е по-бързо. Да, в неговия случай той до още 25-30 минути ще ги е смелил. Натискате като не се побира в блендера всичко, Да. затваряте. Или с гръб. До еднородна смес. Друго си е, когато на стрима има оператор, да, мога да ви показвам такива работи. Така, изсипвате сега всичките бисквити на едно място. Сега изсипвате всичките бисквити на едно място. В една голяма купа, както в В него. една голяма купа, като моите. Да. И най-хубаво е сега веднага той. Сега всяка трохичка трябва да падне, Да, защото сме плащали пари за нея. да. Трябва да разтопиш маслото. Маслото се разтапя в микровълна на последния начин. Пускаш го, без значение на колко минути на микровълна, пусни на 2-3 и броиш на ум до 10 и вадиш. Това е фризера, микровълновата. До 10. Броиш до 10 и вадиш. Ако маслото прегрее, ще гръмне и после ще чистиш микровълно в ефир. Идеята е, че в момента, като отвориш, карваш хладен въздух отвън. Разбираш ли? Защо отворих това? Защото ти това искаш. Не искаш да прегрее маслото, за да гръмне, разбираш ли? Пак значи го вкарвам. Да. И така действаме, докато се разтопи. Просто поглеждаш, Идете до туалетна нещо, завъртели. Така, имаме перфектно прибавяме разтопено масло. разтопеното масло към бисквитите и с шпатулата, силиконовата на масата, която ти оставих, покажи я. Прибавяме разтопеното масло към бисквитите, прахта от бисквити. Така. Да, помогни си И да с обереш хубаво шпатулата. разтопеното масло и разбъркваш много, много добре. Ако някой е бъркал цимент, знаете как е. В средата правите дупка, наливате и почвате да натъкоте и после почвате отстрани. Ей така. И сега разбъркваме. Да. Ужасно. Миксера не моля да ползвам. Не. Бъркаш, докато не стане лепкава еднородна смес. Няма как да се случи това нещо. Ще се случи. Бъркай, Няма бъркай. как да стане. Бъркай, бъркай. Давай по-бързо, че Взимаш, се ето, уморих. спри да бъркаш. Взимаш ето това. Не може да пребъркам. И ще слагаш замъкне. лист хартия за печене, да стане тук в кръгчето, разбираш? Какво? Лист хартия в основата слагаш. Прехвърли я цялата смес и я разпредели равномерно по дъното и с потупвания лекичко започваш да я притискаш към дъното. Да стегне. И започваме да притискаме, докато не стане много здрава основа. Да, Да не мога да се пропуска нищо през нея. да. Защото отгоре ще слагаме Крем.
Крем, да. Добре. Относително добре изглежда. Има ли Направо ципнатини? изглежда страхотно, брато. Има ли ципнатини? Не. Не трябва и да има, точно така. Има. Сега, Има, чакай, трябва да ги оправя. не трябва да има ципнатини. Не мога да ги оправя. Леко, Значи. не да пробиеш плота на масата, лекички потупвания. Да. Сега, изтегли в нея кантарче имаш, така. Ето готово, работи. Колко ти трябва? 250, Това колко е? 500. Вече като виждате ли, като имам опит, израствам в това предаване. Да, 250 грама сметана. Леле. Какво? Какво бе? Нищо. 300 ли оттегли? Така? Имаме 250. Сега, подсуши бъркалките на миксера и избиваме Готово. така, ако има вода по тях, ще се пресече сметаната. Няма да ми се пресече нищо и никой. Така. Избиваме само на първа скорост, без да накланяш купата. Това до какво положение трябва да го разбивам? Аз гледам, ще ти кажа. На едно, Аз го правя. Не дай сега ми се меси. още малко. Време. Готово е, спри. Още малко. Ще я пресечеш. Няма. Ще я пресечеш. Няма. Спри. Няма. Спри. Казвай, Бако. Внимателно ще прибавиш маскарпонето към сметаната без водата от маскарпонето. Тоест, сега обръщаш маскарпонето над мивката, ако има няколко капки вода да изкапят, но гледаш да не падне маскарпонето в мивката, нали? Няма да те охапе, това е маскарпоне. Да, бе, но искам да остана в конвек. Така, Сега, цялото маскарпоне ни е вътре. така, цялото крема сирене. Ще има подробна рецепта в описанието. Маскарпонето е 500 грама, сиренето е едно пакетче. Да снимате като го правите, защото са много отворени всички. Такова, без водата. Така, И Филаделфията колко? 200 грама от нея. Тоест, за нея ще ти трябва кантарче. Не ми трябва с много. Моля. И без да слагаш вода. Дори не искам да знам как ги оттегли, вие използвайте кантарче, моля ви се, защото после като каже крема ми не е добре. Няма да го кажа така. Така. Взимаш миксера и голямата купа на скорост 1 я разбъркваш. А за какво ме шпатват? Защото след малко ще трябва, мога да оставиш в жълтъците. Ще малко с какво ще прехвърлиш жълтъците? Извилица. Като с вилица, бе. Боже. На едно всичко трябва да стане еднородно. Да, само на едно бъркаш. Става страхотно. Така, спри миксера, Не, още малко. спри миксера. Още малко. Защото докато бъркаш в момента, сметаната допълнително се разбива и може да я прибиеш. Няма да я пребия. Сега, прибавяме жълтъците при тази смес. Това са жълтъците ги прибавяте към тази смес, Да. хора. Към тази смес прибави и ликьора. Ягодов ликьор. Фигно държава. Продължаваш да капеш върху масата Да. и върху миксера. Няма проблем. Той ще ги изчисти. Айде прибави ликьорчето вътре. Айде де! Готово. Така. Сега, Мали и това си погълнам едната такова. Гледай. с миксера на едно ще разбъркаш. Абе, Ние започнахме, ти казваме така, да. Мисля, че даже двамата дружно го измислиха от началото, защото... И Гривина, защото ти му каза, Да. че си акула. Да, в един период, в който се занимавахме там, разсъквахме GTI, сядахме вечер след работа, така отделяхме време, нали, и като цяло беше забавно. Аз играех, не знам дали сте гледали тия турските сериали, има едни турски полицаи с едно бушче, не съм сигурен точно как името. Опасни улици. Да, опасни улици. Има един от тия полицаи, който е с шапка така да седи. Той е плешив, нали, ама с шапка отгоре. Там Батко Михнин, или не знам как се казваше. И като почнахме да играем, на мен ми хрумна невероятната идея да, нали, да сме полицаи и като сме полицаи да съм като Батко Михнин. Плешив, нали, с шапката отгоре как се стреля. И така от шега на шега, то стана така комедийно, получи ни се материал. Един ден заявих, че в море пълно са пули, аз съм хищник, при което всички почнаха много да се смеят. Мисля, може би около 5 минути неистово се смеяха.
И излезе оттам лафа, че да, съм цацка. Това буде. И така. Ето виждате как крема изглежда вече към готовност с примиксера. Още мъничко само. Това са сушени ягоди без добавена захар. Нарязваш ги на ситно. А не може ли да са на тънко, примерно като мезенце? Това не е как, това са ягоди. Ситни купчета. Това е друго вече като инструкция. Ема колко добре се вижда. Това са люфилизирани ягоди с бял шоколад покрити. Вършат чудесна работа за този случай. Да, не трябва да ги режем. Да, трябва да ги режеш на парченца и да ги сложиш в чизкейк. Това не е от най-лесните неща. Тук усещам, че ще има жертви. Не си режем пръстите. Тук вече може да разбъркате и на ръка, да си фолднете с шпателката хубаво. Кой е бърка на ръка, тук има още? Не, тия са за друго. Тия са за отгоре. Така. Така. Разбърквате всичко. Показвам. Основа. Да. Изсипваш крема вътре. Изсипвате крема вътре. Да. Това ъгъл е много кофти, те нищо не виждат. Да. Може да обърнеш. Не мога в момента. Много съм фокусиран върху случващото. Така. Гледай само. Ювелирно изпълнение. Моля да направят целувки отгоре. Не. С уста. Не. Така, след като приключиш работа с тази шпатула, я остави в голямата купа. И ще потупаш формичката в масата няколко пъти. Да слегна. Да. Знаем ги тия филми. Елементарна работа е. Даже забрах какво трябва да правя. Така, точно така. Потупваме. Стига толкова. Стига. Готово. Така, сега с пелетата, която ти е на рамото. Да, малката шпатулка, заравняваш. Оправи кадъра, моля те се. Много аматьорски с продукция тук. Пази, заравни. Някой ако си търси, правя замазки, плочки, реда, лепа, теракот. Гледай само за какво стана въпрос. Мога да нареда жена ви. Кухнята. Като цяло мога да нареда всичко. Трябва просто да е равничко. Ще трябва да постои около 30 минути в хладилника, през това време... Ако я сложа в фризера за 15... Не, няма да стане в фризера за 15. Сега ще направиш водна баня. Оттегли си 150 грама шоколад и си вземи сметаната. Колко от нея? Колко? 100. Добре, докато разбъркваш, тъй като ще отнеме няколко минути, можеш да разкажеш на хората какво по принцип обичаш да ядеш. Как се казваше на много момиче на 21 години? Абе! Леле! Храна! Сматка! Да. Сега извади вече охлаждащия се кейк и заливаме с топлата това съм най-добър. и с пелетката. После ще разнесеш навсякъде. Знаеш колко много шоколад има. Може би малко повече сложих, отколкото ти ми каза. Аз ти казах да сложиш И малко 150. повече сметана. И колко малко повече да си сложил, като гледам. Но добре, 150 шоколад Горе-долу. на 125 сметана. Горе-долу. По принцип да, с пелетата. С пелетата заглаждате. Много финно. Финна шпакловка. И вземи купичката с другите червени ягодки и ще ги нарежеш на филийки. Какво се преметнал като римски благородник?
А тези стърготинки, които падат, с тях също ще посипеме тортата. Това няма резане на филийки. Добре, не, нарежи го тогава. Няма, това е много... Това са лофилизирани ягоди, които са много вкусни. С тях ще посипеме торта и не прави буклук, защото нямам трета покривка. Като рецептата, която ще ви дам, имайте предвид, че ще бъде за 8 до 10 парчета за 22 см ринг. Поръсно. Гледай. Карай някаква умисъл за декорацията. Ако ме гледа някоя Да. бъдеща бивша, те такива неща ще готвят. Гледай, какъв умисъл да ти вкарам? Погледни само за какво стана въпрос. Шедьовър. Ако ме гледа Мони, Кой? и на нея такива неща ще ги правя. Поръсваме с лофилизирани ягоди, нарязани на ситно. И прибираме да се охлади в хладилника за минимум 2 часа. В нашия случай може и за по-малко, но това няма значение. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро. Чао, чао.